Здравейте, какво ще поръчате? Аз искам 2 картофа медали. Абе брат, ти ми принесеш като един тъп уръкил. Тя самаха е тук. Нещо ще искате ли ви? Ти с пушката, да, ти с пушката. Да, аз искам 12 кръпъпа, 12 амбургери и една количка на сипина. Не може, защото вие имате пушка и ще ме убиете, така ли? Махай се от тук, връзка. Но още, искам 12 амбургера, ще искам един амбургер и една количка на сипина. Става ли безплатно, че нямам никакви дребни? Кажи нещо, Рангел. Добре, няма мога да ми даме ни кръстовки и плашалинки, нищо не умоля. Ударът ти. Шал, Макдоналдс такъв. За малко томра. Здравей! Аз се казвам Ревити. Мога да ти станем добър приятел. Ако ми помогнеш, моля те. Добре. Колко е 2 плюс 2? 4. Добре, коя е столицата на България? София. Добре, можем да станем приятели, ти да ми правиш тук ейсбургери и не да знам колко амбургери трябва да ми направиш. Да разбрали ме? Добре! Туалетната. Я да отида да хакам. Аз не съм истински човек. Аз ще те убия. Твоите приятели от Макдоналдс. Здравей! Дай ми едно кафенче капучино да изпия тук. Аз съм чудовище, ще те убия. Верите, какво стана? Къде е Верите? Ти си чудовище, Та-ра-та.